Германия и Израел са единни в мнението, че на Иран никога не трябва да се позволява да се здобие с ядрени оръжия, но имат разногласия за начините за постигане на тази цел. Това каза германският канцлер Ангела Меркел на съвместна пресконференция с израелския премиер Бенямин Нетаняху в Йерусалим. Силно споделяме позицията на Израел, че трябва да бъде направено всичко, за да се попречи на Иран да се здобие с ядрени оръжия. Не винаги сме на едно мнение за пътя за постигане на тази цел, но разговорите продължават. Фактът, че ирански войници се намират в близост до Голанските възвишения, е заплаха за Израел. Няма съмнение. Същата заплаха идва и от Ливан. Ще направим всичко възможно тези заплахи да не се превърнат в реакции с ужасяващи последици. Израелският премиер призова всички страни в света да окажат натиск върху Иран, да съкрати военната си ядрена програма и да напусне Сирия. Меркел допълни, че страната и подкрепя решение с две държави на израелско-палестинския конфликт и допълни, че трябва палестинците да бъдат убедени да се върнат на масата за преговори. Тя е на официално посещение в Израел на фона на разногласията между Берлин и Тел-Авив за Иран и палестинците. Междуправителствените консултации бяха подновени, след като бяха замразени за година и половина заради възраженията на Германия срещу строежа на еврейски селища в палестински територии на Западния бряг.